добре дошли на кафе. Вторник е един от дните, които изобщо не харесвам, но днес съм усмихната и ми е добре. Надявам се и на вас. И на нас също, и ние сме в много добро настроение. Анди, добре дошла. Липсвах ли ви? Ох, много ни липсваше наистина. Наистина, но пък ти се забавляваше, докато ние работехме тук. Да, не. Ей, тя се включи. Включи се, направи репортаж. Поработи малко, да. Първата ти жива връзка. Първата ти жива връзка беше. Добре беше. По-добре ли съм, колкото на панела или... Не, стой на панела, родно ли си? Добре, благодаря. Абе, живо на панела. Аз нямам търпение да кажа, защо днес е по-специален ден за Гала, не само за нея, разбира се. И затова си в този изключителен туалет. В този изключителен туалет. Ако знаеш как да сложа смокинг, поне. Еми, Юли, си мислих да ти се обадя. Да бъде адекватен до теб, но... Да, и така си добре, Юли. Одобрявам те и те харесвам. Искам да анонсирам първото видео, което е с един наш приятел. Мой много добър приятел. Особено близък на Гала. Най-важният мъж в живота на Гала. Да честитим рождения ден на Стефан. Той вече ни почерпи сутринта с шоколадови бомбони. Дал е интервю, в което засяга куп прелюбопитни теми. За мъжкото приятелство, пчеларството и книгите. Честит рожден ден, Стефане, да те чуем. Zum Geburtstag, Bildung. Zum Geburtstag. Само ти можеш да го изпълниш. От многото ми специални интервюта, сега ми предстои едно от най-специалните. Не, много здравей. Не съм те виждала от много време. Много се изненадвам. Колко? 15 минути от предишното прекъсване за реклама. Добре. Като две капки вода, дошъл си да подкрепиш твоя приятел Папи Ханс или разучаваш пазара скоро да те видим на сцената? Надявам се да ме поканат. Мъжкото или женското приятелство устоява повече с времето? Според мен мъжкото приятелство. При мъжете е по-трайно това, което остава. А и тук има нещо друго. Не е нужно да поддържаш такава изключително близка дистанция с ежедневна комуникация, за да знаеш, че когато си се намерил точните хора, може да разчиташ от тях и да, мога да кажа, че се зароди едно приятелство, което ще остане и ще го бъде и занапред. Сега знаеш, Таско е доста далеч на другия край на България. Независимо от това, чуваме се, пишем, когато идва се виждаме. На кошерите вече закарали ги, аз виждам, вече имаш лек тен, пролетно време, навън си. За съжаление, няма много хора, които да помагат. Надявам се, като си направиш репортажа, да дойдеш да удариш на рамо, защото сега започва новия сезон. Метарски. Съвет би дал на хората, които също се занимават не толкова професионално като теб. Спрете да се занимавате, оставете тази работа на мен. Занимавайте се любителски в по-малки количества, за да мога да превзема пазара, разбира се. Това е моята цел. Взел си го тотално, колкото и да скромничеш. Човека оркестър, който разбира от 100 неща или тесен специалист, който е отдаден на това, което наистина разбира? Има едно схващане, че този, който разбира от много неща, всъщност не разбира от нищо. Но истината е, че ако си пък само тесен специалист, много ти е трудна реализацията. Така че абсолютно съм на мнение, че трябва да разбираш от много неща. Тези, които не са ти ясни, да разучиш с питане, с практика. И колкото повече неща умееш, толкова по-добре, разбира се. За мъжките забежки по време на лов да си имаш отделно време или жената може отстрани някъде на гюме да чака? Обещаваш ли да го на гюме да чака? Какви сте изрази? Обещаваш не се ли казва да така? Не се казва така, но... Това, подвели са ме. Нямам нищо против Гала да ме придружава по време на лов. Въпросът е, че няма влече, разбира се. Това не трябва да се прави против волята. Всеки намира начин да разпуска, да се зарежда. Понеже от петте ми падна поне три въпроса, последен въпрос. Хартиена или електронна книга? Хартиена книга. Защо? Може би защото съм израсъл с нея, защото продължавам да се придържам към нея, защото няма как да ти падне батерията, може пък да ти стане тъмно, не знам. Има един много специфичен аромат от листата, знаеш. Потапете в книгата, просто приятно ти е, почваш да градиш едни образи, които от електронното някакси не излиза същото. Просто ли изкушаваш от това да е по-лесно преносима, особено на плажа? Аз не обичам плажа, пък и не виждам. Аз не нося 7 тома, за да се затрудня. Нали, една книга не е толкова натоварваща. Предпочитам хартината, внимавам, когато съм на плажа, да не я намокря. Има ли нещо, което аз на теб попитах, а ти много искаше да споделиш? Много неща са, Инчи, но ще ги формулирам и ще те помоля за още едно интервю. Ще дойда на кошерите, да. Заповядай, поканена си, разчитам. Още веднъж честит рожден ден на Стефан и да ви попитам, колеги, кое е по-хубаво от едно бурканче мед?
Две балканчета. Браво, Юни 6. Мечо Пух, любима фраза на Мечо Пух. Искам да... като мечка, знаеш колко мечка? Знам, ти си ми казвам, че изключително... На всичкото горе имам един комшия с много хубав мед, който прави. И му е свършил тази годишния мед. Стефане, мед за Юли. В ефир ти го казвам. Изпроси си го. Но за Юли може. За Юли може. Аз мисля, че Стефан е сред щастливите хора. И ще ви кажа защо. Той се занимава с нещо, което наистина обича. Когато съм говорила с него, и интервюта дори съм правила... Не, сега ще ви кажа. Той говори с такава любов за пчелите, с каквато любов говори за Гала, семейството, децата и най-близките. Не, той ми обяснявал. Той дори говори на пчелите. Сега извън така забавното, което разказвам, много е важно, наистина това, което правиш, то да ти достави огромно удоволствие. И е факт, че днес не можеш да бъдеш, разбира се, специалист по всичко, но времето е такова, че се налага непрекъснато да обогатяваш знанията и да трупаш познания. Не да станеш супер специалист, но за мен знанието е път, любопитството е спасение. И това знание се придобива много често чрез книгите. Той също е човек, който даже и тази сутрин говорихме в гримьорната за книги. Човек, който много чете книги. Аз също като него харесвам хартиените. Не само защото съм израснала с тях, но аз се съсредоточавам по-добре. И даже и до днес си отбелязвам. Аз имам един тефтер, който си подчертавам. Отбелязвам някакви неща. Времето, разбира се, е различно. Има хора, които предпочитат електронните книги. Няма лошо и това да бъде. Важното е да се чете. Просто това е не само за развитие на въображение, за трупане на знания. Това е спасение от духовната нищета, която дебне на всеки ъгъл. И според мен няма абсолютно никакво противопоставяне между хартияния носител и електронния. Си, да, как го... Защото то не е или-или. Не, аз не мога електронно да чета. Да, разбира се, въпрос на навика и въпрос на ритуал, ако щеш да помиришеш, да ти тежи в чантата, да я пипнеш, да я разтвориш. Но трябва да признаем, че ако пътуваме на дълъг път, със сигурност е много по-удобно да имаш в едно леко устройство любимите си книги. Аз самия не намирам книгите, които харесвам все още на електронен носител, но по никакъв начин не отричам това. Сигурно обаче, че следващите поне 40-50 години хартияния носител няма да си отиде. Най-малкото заради сантимента, с който сме закърмени, с който се отнасяме към книжното тяло. Той и друг ни четене, разбираш? Не знам, някак си ми... Обаче пък има някои предимства. Никога не съм чел от електронна. Не става въпрос за плажа, той се шегува да няма да мокрите. Обаче е много гадно на плажа, особено вятър като духне. И тогава става страшна работа с нормалната книга. Електронната е много приятно. И другото... Електронната може още. Устарявайки като почерне и трудно се чете, особено на нощна лампа. Това са разни неща, които... Това четеш книги с много малки шрифтове. Много хубаво да устарява книгата. Да, когато само път ние да устарявате. Когато си припомняш как си е чел, кога си е разгръщал за първи път. Намираш си нещо вътре, си оставил преди много години, някакво лище, нещо си написал. Замисля се във връзка с рождения ден на Стефан, че отговора за всички въпроси във Вселената е 42. Аз за това му казах, има една година да има отговори на всички въпроси, защото до година 43. Стефан става на 42. Да обясним за какво говорим. С него вече от 13 години доста спорим по много въпроси, въпреки че така, мисля си, че в основата на връзката ни са общите ни разбирания за основополагащи важни неща в живота, но иначе имаме спорове за дребни неща непрекъснато. Та е история с мъжкото приятелство. Мога до последно да споря с него, въпреки че за съжаление Криси предполагам, че ще стане на негова страна. Да, естествено. Защото има повече такива приятели, но разчитам, момичета, поне вие да ме подкрепите. Аз си мисля, че женското приятелство може да бъде много, много истинско, много дълбоко, много всеотдайно и предано и също до гроб. И не е нужно да се виждаш непрекъснато това, което той каза. Да, има жени, които много изискват, щом сте приятелки, трябва да се виждате непрекъснато, да се чувате непрекъснато.
Да, ние имаме нужда заради женската ни природа. С някой да споделяш, да се чуеш, да говориш. Но аз имам приятелка, която е в Смолян, Кремана, много обичам, поздравяваме, която виждам много рядко и която ми е духовно изключително близък човек. И когато се видите, все нищо не се е променило. Да, или когато се чуе, аз се отричам. Аз имам такива приятелства. И аз пък за мъжете мисля, че те са малко над нещата и не задълбават в някакви неща, които, например, жените биха им обърнали повече внимание в техните отношения. Аз се чуда, приятелки... защо трябва да има разлика в половете? Не знам, ето, мъже приятели. На майка ми, примерно, най-добрата приятелка, която въпреки, че майка ми 27 години вече откакто почина, но на всеки нейн рожден ден или на година от годишнята, най-добрата приятелка на майка ми или ходиме с нея заедно на гробищата, или се обажда на всички наши празници, те бяха абсолютно неразделни и не виждам какво е това, което би могло да бъде направено като разлика между това двама мъже са приятели или две жени са приятели. Аз по-скоро мисля, че по-често са изключение тези приятелства. Не отричам, че има чудесни и женски приятелства, но има разлика аз какво я виждам. То е свързано с все пак известна разлика в природата и психиката на мъжа и жената. Така или иначе, жените са по-склонни са да се въвличат в интриги. За мен поне това е факт. Много често, също така, възниква съперничество. Жените се конкурират по много повече показатели. При мъжете, понеже в мъжката природа го има повече мъжкарството, да си държиш на думата, да застанеш плътно зад някой. Или поне до сега така беше, защото последните години... Да, наистина, последните години се объркаха нещата, половете, границите между половете се размиха, но аз също смятам, че някак си въпрос на чест и достоинство за мъжа е да не предаде своя приятел. Аз също имам приятелки, имам женски приятелства, имам разочарования и от мъже и от жени. При мен специално наистина силните и здрави приятелства са с мъже. За мен дали аз като жена, защото и усещам по-голяма сила, по-голяма подкрепа. Да, може и това, но моите приятели са главно мъже. Големите приятели. Както една приятелка... Извинявай, Евчино. Да. Както една приятелка може да ме успокои, разбере, цялото ми уважение към моите няколко много страхотни, близки момчета, не мога да това... Да, ако става въргенче, не е страшно. Да, просто въргенче не е най-лесно. Мъжа, която се успокоява. Докато една приятелка може да успокои много... Имаме и много тесни специалисти по приятелството. Тук една тема от тези, които не паднаха на инчето, беше за тесните специалисти и за... А другите защо паднаха? Аз на това не разбрах. Цензура ни имаше какво? Цензура, виждаш ли, Крис? Еми, паднаха теми, инчето се оплака. Не знам. Те останаха в тайна. И там има още две висъци. Аз си мисля, че дали заради... спецификите на времето, в което живеем, дали заради мястото, където сме се родили, тук е много трудно да бъдеш тесен специалист. Много е трудно да се реализираш точно и само в едно нещо. Не, аз си мисля... Не, тесен специалист не е да знаеш всичко. Това е другото. Това е човек оркестър. Те си мислят, че по всяка една тема знаят всичко перфектно. Обикновено. Не, това е знание. Това е знание, не... Аз също споделям мнението на Стефан, защото когато си мъж и когато трябва да... Въртиш домаки, в смисъл да въртиш къщата, еми да въртиш къщата, да смениш гумите на колата, да такова. Тук нямаме такава култура, когато ти изгори крушка да викнеш майстор. Тук се справяш сам. Моя мъж ще се справя, има такава култура да вика майстор. Ние нямаме уважение към някои професии. Защото всичко сега, да, аз ще го направя. Като да речеме в Западна Европа, имат уважение към някои професии точно заради това нещо. Тук ние си викаме, какво прави това, бе, да сменяме и бушоните? Добре, че кой сменя бушоните, сега натискаш едно копче и си готов, не е като едно време с жичката, която умотаваш и става. Но, примерно, да ти смена кушката или пък да ти оправя тока и някакви такива работи. Ти всъщност какво се занимаваш? Това професия ли е? А, знаеш ли, имахме един съсед, който си ремонтираше тирове по цял ден там къщата нашите. И той пита веднъж, въобще, ти какво работиш, бе? Така ми економист. А, на компютър. Аз я знам тя твоята работа. И аз мога по цял ден да седа на компютър. Дай ми тук, тук е истинската работа. Така че това е двустранно. Не е задължително само от по-тясно профилирания към
Аз не съм съвсем съгласна, че трябва да разбираме от 100 неща. Мисля си, че мъжа наистина трябва да умее малко повече неща, да, защото сега сигурно едно момче на 18-20 години... Което не е ходило в казарма. Да, не до казармата. Няма наистина това, което Юли казва, е така нагоре натискаш и бушона вече е включен. Няма да може да прави десетки неща, които е добре да ги умее един мъж в дома. И на мен ми струват елементарни, аз мога да ги направя. Докато все по-малко хора ще могат. Аз обаче смятам, че всеки човек трябва да стреми да бъде изключително добър в една сфера и е добре да придобива и някакви други знания. Защото наистина иначе става, защото всеки си казва, сега имам телефон, интернет, ще штракнеш и вида. И на практика той не е добър в нито една област. Ами колко си да бъде много добър и разбира се да се развива. Енциклопедия? Ами да ти кажа, аз отварям енциклопедия, въпреки че имам телефона, нали? По-често с телефона, признавам. Да. Аз пък мисля, че в това време, в което живеем, то е толкова важно ти да си специалист в една сфера, но да кажем някакъв бизнес е, продавам чаши, но аз трябва да умея и да се маркетирам, да си снимам точно чашите, така, да си ги рекламирам, да... Вярвам, че трябва да... Въпреки, че е хубаво да имаш познания, много добри познания в една сфера и много това други вече, неща да, трябва кое, да което се изплащат. Това вече е, да, което аз преди това съм казал, това са множеството таланти, които трябва, за да имаш един талант всъщност. Да. Но, какво си чеш си трябва? Ясно е, че днес е сериозен празник. За мен, да. Не, само за теб. Бих казал също национален. Да, разбира се. Стефан, честит 42-и рожден ден и щастливата новина е, че все пак си доста по-млад от Търновската конституция. Не, 140 години. Може да направим така. 140 години конституция, 42 години Стефан. Да. Стига се, дайте за конституцията, стига Стефан. Ще си празнуваме после с него. Искаше да кажеш нещо за конституцията. Това исках просто да вметна стори, мисля, като... Прекрасният момент на тази конституция, която, значи, ти си представи тия хора с този ентусиазъм, които са събрали. И тия неща... Нещо ново. И, да, че, и примерно, наистина, почти детски ентусиазъм и детски, как да кажа, по детски някакви неща, не знам, така ми звучи, който роб стъпи в границите на България, свободен човек става. Представете ли си какво е било в... В главите на тия хора, които преди това, докато направят конституцията, те са се карали, до бой се е стигало, докато се подпише. Но накрая имаме една, която казва запознатите, че е изключително демократична, дори от гледна точка на 21 век. Това е така, но днес, освен че трябва да отбележим този празник, да не забравяме, че твърде често и до днес нарушаваме тази конституция, така че е хубаво да я спазваме. Тя е друга конституцията вече, но... Но пак нарушаваме, ние обичаме да нарушаваме. Конституцията, каквато идея да я спазваме. Да. И всички правила да спазваме. А е Библията добре. На всяка държава, не можем да... За Библията сутринта знаеш ли какво ми се случи? Качих един поп на стоп. И аз го питах, много ли чакахте? Той казва, аз не чакам, Господ чака да се покаеш. И нали, дойде да има страхотен, да. Той може да те е познавал от някъде, за да ти казва, че чака да се покаеш. Ама сигурно е било това. Сигурно е било това. Аз го качвам два-три пъти и той вика, как сте праведни, момко? Викам, да.